Хора, какво става? Аз съм на море. Тук съм в град Бяла и сме си резервирали стаи с баща ми и един негов приятел. На морето беше много хубаво. Пясъка беше топъл, горещ, имаше много момичета, чадъри, морето си беше солено, всичко си беше екстра. И сега гледа тук телевизия, ама аз го изключих, защото ще ви пречи на клипа. Тъй, и сега след няколко часа ще си лягам и утре не знам какво ще правим. И това е. И реших да видя какво става у фейса. Тъй, гледам коментарите от предишния ми клип. 30 000 гледания, браво, дано надвиши повече гледания от Деспасито. Защото най-готината песен, тя е най-готината. И има едно нещо. Много внимавайте с коментарите, който ще напишете под този клип, защото на ония клип, който аз го снимах, станах свидетел на един коментар, който засегна много психиката ми, мен. И става дума за моята психика. Някакъв си Тодоров там, т.е. Озунов, не Тодоров, Озунов, дето направи, че ме познава, пита, това не е ли онова момче с психичната диагноза? Не, Озунов. Аз не съм момче с психична диагноза. И аз не боледувам. Подчертавам, не боледувам от шизофрения. Аз съм момче с СОП. Имам дефицит на вниманието и хиперактивност и аз съм хиперактивен в това число. Имаше едно малко момче, дето ми каза, че съм папка аутизъм. Сега, тази дума папка аутизъм я изключете, ако обичате, от речника си, защото аз не я приемам като тежка обида, но е просто неуместна дума. Според мен, лекия вариант на тази дума е антисоциален тип. Не папка, не аутист, а антисоциален тип. И вие с една дума ме наричате аутист. Ама аз не съм аутист, аз съм хиперактивен. Има разлика, бе, хора. Не искам просто да ме запомните като някакъв си психар, или като някакъв психар, например като Ханибал Лектър, който най-опасният психар в американската история, или като Андрей Чикатило, дето ял хора и го застреляли в затвора. Не ме запомняйте така. Аз съм съвсем различен човек, съм човек като вас. Но в днешно време, какво да кажа? Хората вместо да погледнат себе си, гледат другите. Това е жалко за нас и лошо наследство за България. Тъй, че лека нощ и внимайте с коментарите, защото обидихте ме доста. Някои хора доста ме обидиха, ама внимавайте все пак.